Господин, продължавам. На икономическа тема минаваме с Петър Ганев, старши икономист в Института за пазарна икономика. Добре дошли, господин Ганев. Добре. Ще изкоментираме с вас и бюджета накрая, обаче нещо много любопитно. Вие написахте едно отворено писмо до премиера на републиката, господин Бойко Борисов, за данъчна децентрализация, включен вътре господин Владислав Горанов, финансовия министър. В нея вие имате една идея за това как всъщност се случи тази данъчна децентрализация и общините да имат повече ресурс, като част от данъка върху доходите им се даде. Може ли да обясните малко повече, за да видим дали тази идея е работеща и да влезем в детайл? Да, наистина идеята е стара, много пъти е била дискутирана, присъствала е в стратегии за децентрализация, които са подкрепени от всички институции и правителства през годините. Но така или иначе, под една или друга форма, никога не е стигала до момент да се гласува и да стане факт. Идеята е ясна. От подоходното облагане, 10%, които плащаме на държавата от нашия доход, една част, в случая една пета, да остава за общините. 2%. 2% от тези 10, да остава там, където работиш. Тоест, ако работиш в София... По адреса регистрация. Да, 2% от твоя доход като данък ще отиде в общината и съответно тя ще може да провежда някакви политики. Причината да инициираме сега, ние така започнахме, може би, малко по-тихо преди 2-3 месеца, но искахме да изчакаме да минат изборите. Ще се политизира със сигурност. Да не се политизира и в момента, в който вече изборите минаха, избрани са общинските власти, имат своя хоризонт от 4 години, независимо леви, десни или каквито доби, тя картата стане малко по-цветна сега, да могат вече да имат този инструмент. Затова сега го предлагаме на практика една седмица след изборите. Днеска се заклеха в София и аз днес внесах писмото до... Сундирали ли сте политическите нагласи? Видяхме подобни идеи и в това студио вицепремиерът Томислав Дончев сподели, че ще инициира кръгли маси след изборите, за да се говори именно за данъчна децентрализация. Видяхме обаче броени дни по-рано. От днес министър Горанов сподели нещо в рода на, че данъците няма да се пипат, пък евентуално ще има опциите за добавка, но вече над тези 10%. Да. Абсолютно е общо мнението, че общините имат нужда от повече ресурс. Това и на политическо ниво, и сегашното правителство, мисля, че и финансовия министър го споделят. Мисля, че всички споделят мнението, че той трябва да е собствен ресурс. Затова и финансовия министър говори, вдигнете местните данъци, събирайте повече. Това, сега, което... Графики с трансфера, да, с собствени ресурси. Това са избрани общини. Виждате, не, София, не, да, Габрово и Правец бяха там и се вижда как колкото е по-малък града, зеленото става все повече. Зеленото е това, което получаваш от държавата, трансфера. Ага. И всъщност ти, ако не си София и ако не си Созопол, което е най-вдясно... Но и за София е много. Да. Ако не си туристически град, където има много сделки с имоти, а с един нормален областен град, ето, например, Габрово, се вижда, че 30%, една трета от бюджета е собствен приход и то по-голямата част не е данъчен. А пък ако си по-малък град като Правец, данъчният приход отива на 5%. Там, където поне според мен имаме някакво разминаване с, да кажем, с финансовия министър, е, че тяхната теза е по-скоро, ако искате повече собствен ресурс, вдигайте данъци и събирайте повече. Според мен обаче, и мисля, че според голямата част от експертната общност, да, могат да съберат повече пари от имуществен данъци, особено през промяна на данъчна основа. Някои плащат твърде малко. Основата е някаква измислена, много далеч от пазарната стойност. Но не може само с облагане на имуществото да провежда всичките възможни политики. И няма очевидно... Т.е. не бива да заменяме дебата за регионите с дебат за вдигане на данъци. Едва ли не всяко решение да, ако искаш, вдигни данък. И то пак ще е имуществен данък, а не е някакъв друг. Отговора на примера, тъй като имахме възможност на една бизнес закуска на чужда търговска камера да отворен зададем въпроса. Отговора ми се струва, че беше отговор на приоритети, т.е. Този ресурс, който би отшил към общините, към момента той отговори, че иска да го използва вдигане на доходи, пенсии, заплати и така нататък, тъй като там било приоритета. Т.е. затова и аз в писмото казвам това да стане приоритет, тъй като развитието на регионите, качеството на живот е директно обвързано с това как дали общините имат пари. Ще убедите господин Владислав Горанов, който казва, ами защо трябва ние от нашите приходи
де-факто да ги намаляваме, при положение, че имаме толкова нужди на централна нищо, че не могат ли ето да си поемат отговорност общините и да си дигнат местните данъци, да направят така, че да се види всъщност кой ги дига и да си носят отговорност. Каква е рецептата за това, че де-факто тези разходи, които правителството няма да може да направи, как ще ги замени? Едната рецепта е, че ние не просто не искаме да вдигаме данъци, но има и структурен аргумент. Едно е да облагаш имуществото или да въведеш данък върху земята, което се обсъжда. Много общини искат такова нещо, особено земеделските. Съвсем друго е да обвържеш приходите в общинския бюджет с икономическата активност. Тъй като облагането на имуществото има някаква връзка. Там, където има повече сделки, разбира се, но тя не е толкова директна. Ние искаме да създадем връзка между това. Всяко ново открито работно място, всяко повишаване на заплатата, автоматично повече пари за общинския съвет и за кмета и той може да оправи пътя или да финансира зоологическа градина или каквото пожелае. Тази връзка в момента липсва. И дори да въведем данък върху земята, дори да вдигнем данъчната оценка на имотите, може би ще съберат малко повече пари общините, пак недостатъчно, но връзката пак няма да има и кмета, пак няма да има стимул да се бори с зъби и ногти, инвестицията да дойде в неговия район, да се плащат заплати и тия заплати да бъдат реални, да бъдат високи. Ето го стимула, например, кмета, който много добре знае кои предприятия шивашки, да кажем, плащат заплати на черно, да им каже, и аз си ги плаща на бяло, защото една част от вашата заплата идва при нас. Добре. Кмета го няма този стимул. Господин Ганев, две основни критики, които чуваме в обществени дебат, както вие казахте, не от вчера той. Първо, че богатите общини по един подобен начин ще станат още по-богати и ножицата между по-богатите общини и по-бедните ще стане още по-голяма. И разбира се, за това няма ли повече корупция на местно ниво и едва ли някой дадем повече пари на местните феодали, както и в политическите коментари около местните избори се говореше, няма да се укрупнят още повече. Накратко с втория, може би първият е по-важен. Не мисля, че има повече корупция на местно ниво. Корупцията е навсякъде, когато харчи чужди пари за чужди цели, винаги има крадене, злоупотреби, неефективност. Улични пари, т.е. това, което казвам. Да, на европейско ниво, на национално ниво, на общинско ниво. Ако следваме този аргумент до края, ми да дадем на Европейската комисия всички разходи да ги прави в България, тъй като още по-високо ниво, може би са още по-така хора, които не крадат. Не, навсякъде се краде, това трябва да бъде контролирано, не мисля, че е по-засилено на местно. За неравенството и регионалните различия е ключовия въпрос. Там ще е и голямата дискусия, в която сме готови да се включим на експертно ниво. Но не трябва да забравяме две неща. Първо, неравенството и икономическо неравенство. Неравенство между това, че в София всички работят, а в Монтана има много висока безработица все още. Неравенство това, че заплатите в София са много по-различни от заплатите в Монтана. Докато от гледна точка на местен бюджет, по-скоро е нищета за всички. Нито София има пари за кварталите, крайните да им направи пътищата, нито Монтана има своите пари да направи съответната инвестиция, която счита, че там е най-необходима. Тоест, поне според мен, неравенството е в икономиката, там къде има инвестиции, какви предприятия, какви работни места, а по-скоро е нищета за всички, когато говорим за общински бюджет и не трябва да забравяме, че има изравнителна субсидия, има способи на държавата и към момента, които също предлагаме да бъдат променени, отчитайки това, че има реформа. И всъщност държавата може през изравнителната субсидия да помогне на тези, които под една или друга форма няма да имат достатъчно работещи хора. Тоест, топката вече от експертите в политическото тяло и вече започвате да убеждавате. И въпрос на приоритети казвате, защото видяхме други приоритети, други акценти конкретно в бюджета. Остава малко време все пак. Кои са според вас приоритетите? Прави впечатление, че бюджетът е балансиран, няма да се трупа дълг поне по това перо. Средните заплати, които не са пряко свързани с бюджета, но са важни, се покачват за 3 месечи на годишна основа с 12%. Това също е някаква новина, която можем да изкоментираме финално. Мисля, че фокуса на бюджета, както и предходни години, са доходите. Тоест, дигат се пенсии, дигат се заплати с по-голям фокус върху учителските заплати, които би следвало да се удвоят в един 4-годишен период. Което като фокус е нормално, то отговаря на реалностите в икономиката. В частен сектор дори отново ръста е с 11% на година на заплатите. Това, което по-скоро липсва е... Мен ме притеснява, че нито една група хора няма да протестира заради този бюджет. Това означава, че няма някакви мерки за ограничаване на ефективности. Дори не говорим за реформа на здравеопазване или на пенсионна система, а дори някакви малки неефективности, привилегии, дали ще в министерството... Притеснявам ви като економист, на когато политиката управляваш, когато всички са доволни,
от гледна точка на правила на харчене на пари, не на техния мащаб. Това означава, че промяна няма, поне според мен има място за промени. И мисля, че повече хора виждат, че от към ефективност и харчене има място за промени. На финала прогнозите за следващите 3 години са реален ръст от 3,3%. Да. С оглед на все пак задухването на малко по-студен вятър от Западна Европа, мислите ли, че са малко по-оптимистични от... Ами това според мен са базовите... Да. Днеска дори го коментирахме в офиса, че всъщност никой не прави никога официална институция да няма да прави прогноза за рецесия. Тя винаги идва изненадващо. В общия случай това е нормално, международните институции също дават подобен тип прогнози. Ръст около 3, дали ще е малко над, дали ще е малко под. Няма как да кажеш, след 2 години идва рецесията и го записвам в бюджета, но трябва да правиш бюджетна политика, отчитайки, че има известно забавяне, има негативни индикации и може да стане, може да дойде буря. И трябва да си готов, когато дойде бурята, да реагираш. Петър Ганев, много ясен и конкретен, както винаги. Много благодарим. Много.